Днес ще ви разкрием 5 неща за един рап изпълнител, който доскоро беше извън светлините на прожекторите, но след като почти всяка песен излязла от него стана хит, няма как да не му обърнем малко повече внимание. Той също ни обърна и ни сподели няколко неща за себе си, които малко хора знаеха за него. За милиони знаехме, че от дете е голям фен на рап и слуша тази музика още от 94-та година. Но интересното е, че през 97-ма, когато е само на 12, основава първата си група КГБ. Тя се състои от 3 момчета и 1 момиче и под това име те създават цели 2 клипа. Шано е коментарът на милиони, когато се сеща за тези времена. Музикалната кариера на нашия човек минава през множество трудности. С първата си песен рапърът печели фристайл състезание, организирано от Sniper Records. Въпреки победата, лейбълът не иска да го продуцира и дори му казва, че от него рапър няма да стане. Това обаче не обезкуражава милиони и той продължава с пълна сила. А пая виж сега кой съм аз и кои са те, казва той със смях. Много съм набожен, призна рап изпълнителят. Той ходи на църква редовно и дори се моли всяка вечер преди да заспи. Освен това, има и татуировка с лика на Исус Христос на ръката си с надпис «Моят съдник». Продължаваме с готварските умения на известния софийски рапър. Оказва се, че той е готвач за милиони. Готвя много вкусно, казва той, а любимите му манджи са всички. Стига да има месо в тях. Ние искахме само още един факт от милиони, а той ни стовари цели 4. Тренира всеки ден, обаче не може да плува. Винаги ходи с нож и палка. За него това са нещо като рицарски доспехи. Като рицарите, които са си носили винаги меча, казва той. А ние се надяваме да прибягва до тях само ако наблизо има някоя готина принцеса за спасяване. И за финал рапърът каза, че много си пада по слънчевия загар на кожата и самият той никога не ходи без тен. Ето на това му се вика материал за милиони. Казваме ви чао и отиваме с нашия човек да посъберем малко тен.